Здравейте, приятели! Намирам се в хотел Адмирал. Знам, че ви обещах красива гледка от терасата на моята стая, но тук така ни обгрижва целият екип на радио и телевизия The Voice, че няма време да се кача до стаята. Както виждате, атмосферата наоколо е невероятна и сега ще ви разведа, за да видите къде си почива нашият екип преди големият концерт на 10 юли. Концертът е в град Варна, Южен плаж Алея Първа. Нямам търпение да се видя с всички вас, така че хора от Варна и околността, заповядайте, подготвили сме ви много изненади. Сега Ванката идва с мен, за да ви покажем как изглежда мястото, където си почиваме и събираме сили и енергия за утре. Както за екипът на Радио и Телевизия Двойс, така и за изпълнителите е важно да сме си починали преди големият концерт. Утре ще е пълно с всякакви изненади. Подготвили сме ви какви ли не активности. Разбира се, следете живите включвания и утре започват от 12:30 и ще бъдат на всеки кръгъл час и половина. С Иван сме си подготвили страшни предизвикателства. Честно казано, аз не помня, Иван, ти ли си наред да предизвикваш? Да, кима ми, така че той ще ме предизвиква. Може и аз да го предизвикам. Все пак морските концерти са в момента, така че елате да видите какво се вижда през прозореца. Друго си е на морето. Нямам търпение да се видя с най-зареждащата публика тук във Варна. Елате!